Здравейте! Знаете ли каква среща ще се състои утре в Ереван? Аз ще ви кажа. Среща на Европейската политическа общност. Това е среща на всички европейски лидери от Европейския съюз. Много се радвам, че се случва в Ереван за първи път, защото първо целият свят или голяма част от света ще говори за Ереван и ще говори за Армения. Чисто информативно. И второ, Армения тъкмо почна процеса на либерализация от визов режим. Тоест всички граждани на Армения ще могат да пътуват, след като процесът свърши естествено, до Европа и извън Армения без проблеми. Много се радвам още един път, че това се случва тук и Армения ще излезе от сянката, в която се намира по една или друга причина. Хубав ден от мен!